Еми, честито ти казвам. Благодарим. Това наистина футбол е колективен спорт и за това влизане имат заслуга целият екип, цялото ръководство. В едно интервюто казах, че се чувстваме като едно голямо семейство и наистина всеки един човек, който е ангажиран с клуба, има принос за това влизане. Наистина много тежък сезон, много равностойни отбори и така сме щастливи накрая, че успяхме да се преборим. Само 3 загуби. Да, има още 2 кръга, да сега имаме 3 загуби. И най-добрата защита. Факт е, да, надяваме се да не допуснем гол в останалите 2 кръга, но наистина така защита, като кажем защита, тази защита включва логично вратаря, защитниците, но за мен целият отбор се труди. Това ни е много от изискванията да сме ангажирани целият отбор в защита. Хубаво е, когато трудът се възнаграждава. Да, за защитата, моите изисквания са така и в Марек. Предния сезон бяхме отбора с най-малко загуби, с най-добрата защита. Радваме се, че продължаваме в същата линия. Тук за 3 години така успявам първата година да влезем с Марек в Б група, следващата година Бараш и сега накрая съм щастлив, че така труда ни се възнаграждава с благодарение на тия момчета да влезем в Б лига. Очакваш ли това да се стане преди началото? Естествено, че съм го очаквал сега. В смисъл, винаги си поставяме цели, както момчетата, така и аз и целият екип и ръководството още от първия ден така бяхме ангажирани с тази идея. Имаше трудни моменти. Естествено. Колкото по-трудно, толкова по-сладко. Но това, че отборът се раздаваше във всеки матч, не остана незабелязано от феновете. Винаги стояха зад теб. Важно е в това е едно състезание, да е един маратон, който трябва, мисля, че водещото ми беше постоянството и така успяха момчета да се отдадени във всеки един матч и дори в матчовете, които не успяхме да победим и загубихме, мисля, че така дадах всичко от себе си и преследвах победата до края. Но не може в това дълго първенство, пак се повтарям, да бием всички матчове, въпреки че имахме голямо желание да побеждаваме. През есента бяхме най-стабилният домакин, може би. Сега през пролета, като че ли най-добрият гост. С отсъствието на Фичо малко се наложи така да променим нещата, малко да излезе отбора по-напред, да имаме малко повече идеи в атаки. Мисля, че създавахме доста повече положения. Втория сезон и реализирахме доста повече от тях. Слараков избухна. Да, се повтарям, но се радвам за всеки един играч. За мен лично не е важно кой вкарва, важно отбора. Колективен спорт и всеки един е важен на терена и хората, които влизат и другите пък, които по-малко играят, създават нужната конкуренция да стават останалите играчи по-добри. Конкуренцията създава качеството. При вратарския пост същото е БТК, когато се налагаше да влезе, Юли се справяше безпогрешно. Естествено, да. Затова те хора са в отбори, когато се наложи, момчето си свърши работата и така. И също важи и за останалите играчи. Сега предстоят още 2 мача, гостуване на вече изпадналия Ботев Пловдив втори отбор и домакинство на Етър. Надяваме се да задържим концентрацията на играчите в последните 2 мачи, както е било до сега. Се надявам да излезем, да сме отдадени и да преследваме победата без значение с кой играем. Ботев и Етър са отборите, които останат да играем. При 2 победи и при загуба на точки на Добруджа може да станем и шампиони на втора дивизия. Естествено, докато имаме и теоретични шансове, ние няма да се откажем и ще се опитаме каквото може да свършим до края, ако може да станем първи, супер. Но ясно ли си вече с програмата за лятната програма, кои футболисти ще дойдат, какви искате, кои ще напуснат? Влизането ни стана факт, че аз съм такъв човек, че не обичам да правим сметки предварително, така че всички вярваха. Много лесно беше отстрани с оглед на представянето на добрите ни игри. Започнах да получавам поздравления няколко кръга преди да стане факт, но в смисъл съм такъв човек, че искам нещата да си ги свършим до края, да стане факт и вече от днеска рано ще почнем да мислим за тежкия сезон в Б лига. Но шампанското вече е студено. Да.
Дай Боже така да последния домакински матч да дойдат повече хора и така да се зарадват с нас. Дай Боже този матч да ни е важен и да имаме шанс още да се борим за първото место и да има още реално за какво да играем. На един от най-светлите български празници, 24 май, Монтана влиза в... Ние няма да спрем да се надяваме, докато имаме шанс, но това както зависи от други отбори, така зависи от нас. Още имаме така надежди, имаме си, може би още от втория сезон започнахме така да сме си убедени, да си вярваме, макар че не гласно така, в смисъл не се афиширахме, но всички в съблекалната си искахме да си станем първи. И да се върнем на предстоящия матч в Пловдив, без двамата от основни централни защитници ще играем. Да, това са реално хората, които изнесаха така повечето матчове, но както казах, това е един дълъг маратон и има контузия, има наказания. Така не отреди съдбата тия хора да са наказани. Се надявам да се справим без тях. Добре, успехте. Пожелаваме още веднъж честито. Благодаря.